уважаем ваше превъзходителство Елена Пилзес Али, посланник на кралство Швеция. Уважаеми господин доктор Тенев, представител на посолството на кралство Норвегия. Уважаеми дами и господа, драги колеги, благодаря ви, че откликнахте на нашата покана за представянето книгата на господин Ларш Мунхамер Вулфила в превод на български от магистър Живка Колева. Обръщам се към вас от името на инициаторите на днешната среща. Специалност скандинавистика в лицето на професор доктор Вера Ганчева, която представи издателство Хемус Груп и е редактор на превод. Международния изследователски център Дом Вулфила и Сдружение Балкан Медиа с ръководител доктор Росен Милев и от името на австрийската библиотека доктор Волфган Краус при факултета за класически нови филологии. Позволете ми да поканя нейно превъзходителство Хелена Пилзес Али да сподели с нас няколко нейни виждания. Bitte. Ich mache weiter Deutsch, bitte. Schön, aber ich kann kein Deutsch. Sorry. Bitte. Thank you very much for this kind invitation. Много благодаря за това любезно поканване. It is a great honor and pleasure for me to be here tonight for the festive premiere of the Bulgarian translation of Lars Mundhammer's book Vulfila. За мен е голяма чест да съм тук тази вечер за тържественото представяне на книгата на Ларш Мунхамер Вулфила на български. However, I come here with somewhat sad feelings because, of course, the idea was that Lars Mundhammer was the first librarian at the University Library in Uppsala. Was to be here tonight, also bring his wife for the first time to show her Sofia. But we, Lars and his wife and I and thousands of other people, we were caught at the airport in Arlanda all day yesterday, spent all day there because of a snowstorm, and he couldn't make it to Sofia, unfortunately. But he sends you his very best greetings, and I know that he would really have wanted to be here tonight. Професор Ларш Мунхамер е главният библиотекар в Университетската библиотека в Упсала и той трябваше да е тук днес с нас, но тъй като вчера в Стокхолм имаше снежна буря, самолетите не може да излитат, ние прекарахме, те са прекарали цял ден на летището с очакване да се качат на някой самолет. Тя успя да дойде чак днес, но професор Мунхамер не е могъл да успее с някой полет, но изпраща на всички най-топлите си приветствия. And I would just like the previous speaker, of course, like to thank the University of Sofia, Balkan Media Association, Hemus Publishing House for cooperation and for organizing this event. Благодаря на организаторите, Софийския университет, Сдружение Балкан Медиа, издателство Хемус Груп. And also, of course, Ривка Колева for the translation. I have been impressed many times here by the knowledge of Swedish and Bulgarian, and I'm sure that her translation is just like the language of Lars Mundhammer. It's like a glass of water on a hot summer's day, absolutely necessary and crystal clear. Искам да благодаря и на преводачката Живка Колева, която е сред нас. В България винаги съм била впечатлена от знанието на светски език и не се съмнявам, че нейният превод на книгата съответства изцяло на шведския, който е използван в нея и е прекрасен превод. Many of you know a lot more about Bishop Vulfila than I do, but this is a very, I think, a very interesting book. It tells the story of a bishop who lived 1,700 years ago and who links our countries together through history. Вие знаете много повече от мен за Вулфила, но това е книга, която разказва за епископ Вулфила, който през 1700
8 години е работил на тази тема и по някакъв начин свързва нашите две страни. Yes, and there has been a long tradition of cooperation, especially between the University of Uppsala and Bulgarian scholars on Gothic studies, and of course the Embassy of Sweden, be it here in Sofia or from Stockholm as it is today, are always happy to help. През годините сътрудничеството е съществувало и ще продължава да съществува между университета в Стокхолм и посолството независимо на територията в София или в Стокхолм. So, thank you once again. Благодаря ви още веднъж. Сърдечно благодаря и си позволявам от името на всички на нейно превъзходителство госпожа Хелена Пинкас Алин за нейните наистина много топли думи, с които ме поздрави. Не мога да не повторя част от нейните изказвания, именно, че и ние много съжаляваме, че господин Ларс Мунхамер не може да присъства. Цял ден е чакал вчера на летището. Днеска не е имало възможност да го включат в някои от самолетите. Наистина много жалко. Дано скоро ни посети, но пак за трети път казвам жалко, защото точно представяме негова книга. Както чухме и от нейно превъзходителство, той е по служба библиотекар, консерватор в университетската библиотека град Упсала, но той запознат с това, което е на лице в библиотеката, се е разгърнал като учен на много високо ниво. И съхранявайки тяхната библиотека, е най-старата библиотека в Скандинавия, в скандинавските страни, която съхранява преписа от, според някой от 5 век, аз го знам от 4, но навярно от 5, както Светлана Лазарова го е написала, преписа на превода на Вулфила, Codex Argenteus, с сребърни и златни букви. И не случайно той още 1978 година пише книгата в резултат на своите изследвания Зилпа Бибел. Сега излезе книгата Вулфила. И трябва да отбележим тук на българска територия и неговия принос към изследванията на готското присъствие по нашите днешни земи. Също той допринася като организатор и за много сериозната конференция, която беше миналата година, 2011, в Упсала, международна конференция по повод изключителната цифра 1700 години от рождението на Вулфила. А сега ще дам думата и моля да я приеме доктор Росен Милев, който ще ни представи по-подробно автора Ларс Мунхамер и неговата книга Вулфила. В превод от магистър Живка Колева. Моля, доктор Мира, заповядайте. И имам и една молба към вас, като ръководител на международното сдружение Дом Вулфила и Балкан Медия, да ни запознаете и с историята на изследванията на готското присъствие тук, инициирани от вас и с ваше участие, които вече отбелязват точно тази година 10-та си годишнина. Имате дума. Ми благодаря много на професор Емилия Стайчева. Аз мога само да кажа, че
тя и Австрийската библиотека през всички тези 10 години от самото начало са домакини на конференциите, семинарите, научните форуми, свързани с готите. Всичко започна 2002 година с покана на големият австрийски историк, професор Хедвиг Волфрам, по това време директор на Австрийски институт за история към Виенския университет, благодарение на професор Стайчева. Преди това не мога да не спомена, защото тук е и главният редактор на Литературен форум, че всъщност този български културен седмичник и лично Марин Георгиев поеха риска в началото на 2002 година, преди всички останали медии, научни форуми, да дадат трибуна на серия от статии на тема готите, готското културно-историческо наследство, Вулфила, които, за съжаление, преди това са били маргинализирани, както знаем, и които дълго време са били дори не и забравени, те са били неспоменавани или само бегло споменавани в нашата и историческа и публицистична мисъл. Всичко започна с тази поредица, паралелно с това поредица статии в католическия вестник Авангард на монсеньор Георги Елдъров, на който дължиме също страшно много за началото на готския проект. Така че всичко започна от начало на медийна трибуна, за да продължи след това със сериозни научни изследвания, с поканата на професор Хедвиг Волфрам и на много други учени, най-вече от Швеция, Италия и от други европейски страни. Особено тясно се разви сътрудничество и с шведските колеги от университета в Упсала и това е разбираемо, защото там през 1752 година е сътворен първи научен труд в областта на изследванията на Вулфила и на готите от младия учен Судберг, под ръководството на Юхан Ире, професор Юхан Ире, под формата на една дисертация, защитен този научен труд. С това започва историята на научните изследвания за Вулфила. Преди това, разбира се, има хроникьори, исторически така се каже, писатели, има дори съвременици, които говорят за Вулфила, но науката започва тогава, 1752 година. И затова Упсала е толкова важен център с най-богата книжина, с най-богат архив на тази тема и затова господин Мунхамер и неговите колеги Улф Ерик Хагберг, за съжаление, който почина тази година през март, Фелисия, Маркус и други имаха много активно участие през тези 10 години и в нашите изследвания. Така че тази хронология и тази съществена роля на Австрийската библиотека и лично на професор Стайчева е нещо, което всички ние знаем, които участваме в този проект. От тук нататък беше много важно, освен тези конференции, които бяха издадени в сборници, има три сборника от поредица готите междувременно, да преведем и автори, т.е. да имаме оригиналната научна мисъл в превод на български, за да може нашата аудитория, заинтересована, да има достъп до оригинала. В този смисъл, кратка история на готите на професор Волфрам беше преведена 2008 година и сега книгата Вулфила на Ларш Мункама, благодарение на изключителния професионализъм на екипа на професор Вера Ганчева, тази книга беше пресъздадена и съдържателно, и полиграфски, наистина в един прецизен еквивалент. Ето, аз мога да ви покажа двете книги, шведски оригинал и българското му съответствие. Дори чисто, да се басираме, но в всички случаи това беше изключително постижение. Благодаря на професор Вера Ганчева, на която искам специално да благодаря, защото беше, така се каже, едно екипно усилие.
нали, и на полиграфи, художници, като е господин Пламен Бисколийски, господин Веселин Цаков, нали, специално и разбира се, съдържателно най-вече на Живка Колева, защото за нейния прецизен превод чух вече, аз не знам шведски език и не съм така компетентен, но чух и от Мунхамер, и от колеги наистина суперлативи, които отговарят на истината за този прецизен, изключително коректен превод. Защото ставаше въпрос за това да пресъздадеме дискусията за готите, научната дискусия за готите и Вулфова във всички нейни нюанси, която в продължение на тези 250 години, откакто съществува научната проблематика за готите и Вулфова, разбира се, търпи своето развитие, метаморфози, има различни проявления и в това отношение бележките по книга, които са дело на госпожа Живка Колева, обясняват за българската публика, за българския читател, разбира се, детайли от шведската културна история, от шведския културен контекст, които са необходими за адекватното разбиране на това, което иска да каже автора. Така че нашите благодарности за тази изключителна работа. Ще продължим и за бъдеще с инициативата да се превеждат от в оригинал и от шведски, и от немски, и от норвежки, от италиански автори, така че освен нашите занимания за готите тук, да имаме и непосредствено съприкосновение с оригиналната научна мисъл от тези държави. Аз искам да кажа, че има различни поводи защо за готите не се е говорило и не се е дискутирало, включително и в обществената сфера, не само в научната. Те са различни за различните епохи. В това отношение моята колега Светлана Лазарова, ще видите в нейния преговор, още един път е подчертала някои особености, които професор Светлозар Елдъров преди години в първия том на готите беше също така за първ път изтъкнал. Разбира се, с годините ние все повече и повече научаваме детайли, защо в дадено време не е могло да се работи на тази тема. Искам да ви кажа, че и за периода преди 44-та и преди 89-та година, за добро или за лошо, не са толкова политически аргументи, колкото индивидуални и лични. Значи преди 44-та година е спора на един, да го наречем, хоби историк Ганчо Ценов с големите авторитети тогава в българската историческа наука, Асен Златарски и Петър Мутафчиев. До такава степен този спор е яростен и емоционален и е, как да кажа, свързан с всякакви неприятни неща, че наистина тази тема е маргинализирана от нашата историография, макар и България в това време, особено след 30-те години, да е в една или друга степен съюзник на държави, които имат друго официално отношение към готите. Но тук пак някакъв български феномен, тази разправия местна между Ганчо Ценов и Петър Мутафчиев и Асен Златарски, води до това незанимание с темата и не изтъкване на Вулфова. След 89-та година, разбира се, конюнктурата е по-различна. Готите с един мост към севера и запада на Европа, т.е. първите години и десетилетия, това е немислимо да се работи на тази тема, но след това, когато започват сериозни изследвания дори в СССР, дори в Полша, тук отново в България нищо не се прави по темата. И това е, да кажем, един парадокс, който нашите шведски колеги Улф Ерик Хагберг, например, беше изненадан, защо на симпозиум на 70-та година в Стокхолм няма нито един българин, макар че многократно са отправили покани и чрез посолства, и по директния път до Академия науката и така. Така че тук вече отново имаме субективния фактор на определени кръгове в българската наука, които смятат, нали, че готската тема ще засенчи по някакъв начин тяхната или няма да даде шанса на тяхната тема да се развие както трябва. Говоря най-вече за тракологията, която като наука се формира 70-те години, както знаете, и която те първа трябва да се доказва. Значи, тя започва 70-те години, но 70-те трябва да се доказва като
научна дисциплина. Това е един сложен проблем. Има, трекологията има много силни експоненти, силни на деня. Някои от тях с много силни прерогативи. Не бих искал да коментирам, защото това е една много сложна проблематика, но дори при малки опити да се започне някаква дискусия на тема готите, например в археологически институт, нали, тук имаме и представители на, тъй като археологията е една много конкретна наука, 70-те години вече се откриват готски фибули, има готски находки по нашите земи, но официално тази тема се спира, макар и не в писмен вид, а както вие знаете, че при нас на Балканите много неща функционират по неформалния начин. Така или иначе, това е минало. Аз го казвам само до толкова, доколкото отново и отново, когато говорим за тази тема, ще ни се задава въпроса защо чак сега, нали? И ние не можем да не да нямаме някаква представа. Но по-важното е, че сега започнахме тези изследвания и че успяхме да съберем в екипи археолози, езиковеди, литературоведи, културолози, изследователи на комуникацията, т.е. хора от най-различни области и то водещи в своите области, независимо от кой институт, на БАН или от университет. Това са хора, които са утвърдени, всеки един в своята област, така че това беше от изключително значение, защото един такъв проект в днешно време може да се развива само интердисциплинарно и само в международно сътрудничество с всички тези колеги от другите страни, защото готите са една етнокултурна общност, която е оставила диря в цяла Европа, пък и извън Европа, в най-различни страни и общности, така че тяхното изследване може да бъде само едно екипно усилие в международен и в интердисциплинарен план. Така е. Това не искам повече да ви отвърчавам, защото не мога да заместя Лаш Мунхаме, разбира се, това не е възможно, но от наша гледна точка мога да спомена това, което беше интересно. Много благодаря на доктор Росен Милев за това обхватно въвеждане, както за личността и учения Лаш Мунхаме, така и за историята, която вече започва да се утвърждава като история на изследването на присъствието на готите по нашите земи и специално Вулфила. Аз винаги съм съжалявала, че ние някакси в България не осъзнаваме, че на днешна българска територия е преведена Библията на готски и е създадена готската азбука, още една азбука. И мисля, че е хубаво да популяризираме книгата на Лаш Мунхаме, защото мен ни направи силно впечатление и с начина, по който представя проблематиката. Много разбираемо, достъпно и за неспециалист. И в случая беше споменат предговора на госпожа Светлана Лазарова. Предговорът, като прочетете също много, ще ви помогне да навлезете в историята и на проблематиката. И ще позволя да спомена едно име, голямо име из нашата история, което има тази година също юбилей. Това е Паиси. Не сме обърнали достатъчно внимание, защото и не се съобщава. Паиси също в своята история споменава присъствието на готите в нашите земи. А сега ми е приятно да помоля преводачката, магистър Живка Колева, чието име чухме вече няколко пъти, да ни прочете от нея избран откъс от книгата на Мунхаме. Добър вечер. Аз също не бих могла да заменя Мунхаме. Това ще ви представя един отказ от неговата книга, заглавен Вулфи
светла в очите на шведите. Дошъл на Хомо. Вероятно, не се знае със сигурност, но се предполага, че и аз съм. Било през декември 1709. Току-що го назначили за дипломатически свещеник в Константинопол или за главен проповедник към шведското дипломатическо представителство при високата порта. Казва се Микаел Енема. Неотдавна остави от Бендер своя крал Карл XII и части от шведската армия. Бил лингвист, преди всичко ориенталист. Именно като такъв ще ни да го помнят идните поколения. Сега обаче той е свещеник. Може би главно пътешественик. Преминава през Балканите, наблюдава, разсъждава, записва, води се дневник. Енеман съзерцава пейзажа, изучава бита на хората, какво се хранят, как текат хляба си и така нататък. Но като образован човек той наблюдава и разсъждава и на друго равнище. За него пейзажът пред погледа му не е просто планини, растителност и населени места, а също история, познание, литература. И така Енеман открива, че се намира в Мизия, стария край на епископ Пулфила. Дневника му пише, на 10 в 6 часа от Айдос, вероятно от днешния град Айдос, през албанските планини, тук той разбира се изцяло греши, уточнява монограма, сигурно става дума за разклонение на стара планина. Бавно пътуване из по-настоящем Румелия или древна Тракия, която нашите готи са владеели в старо време и където са се задържали известно време, а Улфила бил техният епископ, превел Новия Завет на готски език. Ние все още пазим неговия ръкопис в книгохранилището в Упсала. Следва кратък трактат за Улфила, за неговия живот и дело, не до край достоверен, но все пак впечатляващ. Създаден внезапно като с магическа пръчица, изобилстващ със сведения, взети направо от паметта. Географията изведнъж се превръща в история. Местните хора стават готите на Улфила или в кавички нашите готи, по този начин отъждествявани можете и с нас в кавички. Пейзажът е вписан освен това и световно известен сред езиковедите ръкопис, който е наш в кавички и който 40 години се намира в университетската библиотека в Упсала. Макар че, ако се бе замислил, Енеман би се досетил, че не става дума за оригиналния ръкопис на Улфила. Този факт несъмнено му е бил добре известен. Микаел Енеман произхожда от град Еншопи, откъдето идва и фамилното му име. Той е следовател от типа на пътуващите хуманисти. Забележително е, че Енеман е знаел толкова много за Улфила и разчитайки само на паметта си, е могъл да се чини подобен доклад за собствения си дневник. А също и че яздейки коня си е свързвал асоциативно пейзажа от своето време със случилото се близо 1500 години назад в дебрите на историята. Но личността на Улфила е позната и събуждала интерес в Швеция далеч преди времето на Енеман. Когато Сребърната библия, заедно с безкрайно много други трофеи, била взета като военна плячка от шведите с Прага през 1648, тя била поставена в библиотеката на кралица Кристина в двореца в Стокхолм и въведена в каталога й. Името Улфила обаче не фигурира в библиографските справки. Когато кралицата абдикира и се отправя към Рим през 1654, тя урежда икономическите отношения с библиотекарите си, като им дава книги и преди всичко ръкописи. Тогава бившият ръководител на библиотеката, холандецът Исак Босиус, получил съндък с книги, сред които и кодекс Аргентео, Сребърна библиотека. Восиус, разбира се, знаел кой е Улфила. Всъщност, въпросният библиотекар имал войшо на име Францискус Юниус, който живо се интересувал от Улфила. Можем да предположим, че Юниус, бащата на германоязичното езикознание, помолил Восиус да се опита да се здобие с кодекс Аргентео при преговорите с кралицата. Каквато и да е истината, все пак се знае, че Юниус после взел ръкописа и работил върху него в продължение на няколко години,
за да може през 1665-та да издаде първата му печатна версия. С течение на времето се появяват и други печатни издания на Сребърната библия. Едно от тях излиза през 1671-та и е дело на Йорк Шерния. На заглавната страница пише: Евангелията на нашия Господ Исус Христос, преведени от гръцки на готски от Вулфова, епископа на готите в Мизия, около 360-та година след Христа, сега издадени с паралелни версии на шведски, староскандинавски или исландски, както и латински по версия Вулгата. Следователно, Вулфила е правилно идентифициран, що се отнася до неговото време, място и роля. Ерик Пенселиус Младия се интересува от библейския текст на Вулфила през целия си живот. От момента, в който стана библиотекар в Упсалския университет, до смъртта си през 1743, когато бил ръкоположен за архиепископ. Неговото издание се появява едва през 1750-та, отпечатано е в Оксфорд, благодарение на Едуард Уайт, английски свещеник и партньор на Бенселиус в издателския му проект. Професор Скотианус Люкан Ире също проявил интерес към Сребърната библия. Ученикът му, Ерик Супер, прави нов прочит на готския текст, публикуван в две дисертации от 1752 и 1755 под заглавие Вулфилус Иллюстратус или Посветеният Вулфила. Посветен в смисъл, че е хвърлена нова светлина върху готския текст на Вулфила. Когато трудът на Ира и Супберг излиза под формата на ново издание през 1805-та, германецът Юхан Кристиан Цан му дава заглавието Вулфила Скотише Библиоразецо. Юхан Бенедикт Бусер бил преподавател по история и лектор в кадетската школа на град Карлсбрун. През 1769-1773 той издава обемист и еродиран труд за Упсала. Непретенциозното заглавие създава погрешна представа за обикновена туристическа брошура – опит за описание на Упсала. Произведението обаче представлява обстоен труд в два тома, чийто автор изобщо не се е поколебал, за да влезе в дълбочината на изложения материал. Във втората част е отделено място на Кодекс Аргентелос и дори на Вулфила. Втората глава разказва за библиотеката на Академията, а пети параграф на същата глава за Кодекс Аргентелос. Встъпителните параграфи гласят: тази скъпоценна останка от древността, т.е. Сребърната библия, съдържа фрагмент от четирите евангелия в мизийско-готски превод на Вулфила, готския епископ Тракия. Той живял по времето на императорите Валент и Валентиан през 4-то столетие след Христа. И така неговият превод по всяка вероятност е по-стар от този на Иероним, който и с междуверсиите на латински език е считан за най-древен. В течение на времето дори и мълчуганите е трябвало да знаят за Вулфила. Десетото издание на Христоматия за Народното училище за 5 и 6 клас от 1920 година фигурира текстът «Нашите букви и цифри», написан от Ери Холлоуд. Тук между другото се разказва и за готите, които, цитат, още в края на II век се заселили по северо-западното крайбрежие на Черно море и там установили контакти с гръцката и римската култура. По-късно те навлезли в земите на днешна България, където се покръстили, а техният апостол Вулфила превел на готски език големи части от Библията. За това си дело той разработил нова азбука, готската азбука, използвана в неговия превод на Евангелията. От този превод има ценен препис, произхождащ от началото на 6 век. Следва разказ за Кодекс Аргентелос и за произхода на готската азбука, по-специално за родството и с руните, въпрос, който днес е много спорван. Във второто издание на Скандинавската семейна енциклопедия от същото време има дълга статия за Вулфила от езиковеда Ален. Тук заглавието е Вулфила и като цяло статията е актуална и достоверна дори и от съвременна гледна точка. В нея става дума за биографията на Вулфила, за дейността му като църковен отец и преводач на Библията.
направен също така преглед на съществуващите към днешна дата писмени документи, съдържащи текст от Волфиловия превод на Библията. По днешна дата се разбира 1900-1900. От тогава някои документи са изчезнали, други пък са се появили. Специализираната литература на шведски в течение на годините винаги е имал сведения за Волфила. Първата част на История на християнската църква от Карл Алфред Корнелиус, публикувана в Стокхолм през 1889, четири страници са посветени на покръстването на безплодните. Тук главно действащо лице е прочутият Волфила, комуто принадлежат най-големите заслуги за покръстването на неговия народ. Това привеждам само като пример. Така завършва изложението на Лашно Камър за Волфила в очите на шведите. Благодаря ви за вниманието.